Здравейте, ви боксира, аз съм Дуплекс и днес снимаме на един много як зомби сервер. Сега няма хора, но е доста якичък. Брони се, бе. И... аз съм... и тука няма много хора, много як сервер. Ой, малко... Bullshit. Уу. Тята помърт, не знае, че съм тук. Сега ще ги причакам. Той у нема видя. Не, shit. Ааа, да. 100 човека ми е лати, ако ще тебе. Не гри. Къде у нема негра? Да, аз най-тъпто зомби. Ето го негара, бе, ма. Ай, то спитхак! Ето, вижте... всички от V-Box, що... що вече... хората ни играят... CS, защото има екип педаращчета, лапита, които играят с хакови, са правят на големите прота. Ето, вижте го, де е бахаката, панарски. Ела ми, без как да те бъде, педарас. Мамца ти просто. Мама ти де... ой! Мама ти де, бе, вижте, какви смотаняци има в CS серверите. Затова много хора спраха да играят CS, защото има таки малки лапита, които са нубчета и не могат да играят. Ето, вижте го. Няма просто какво да говорим. Има и таки ламърчета, които за първи път са играли CS и викат: дай да си свали един хак да ги причукам. Ама, като няма админи, така е. А! И V-Box, клип ви казвам за хакерите в CS. Са много лама ветка, то педерас, мама ти деба бокук. А, тука е негър, ще еба в отката мижева. Ей, мършо, мършо. Ще еба мамата тъпа, деба бокука. А, тука е, мама ти мръсна. Педерас, че? Комината ще казвам, аз съм като на... като някакъв Соник, бе. Педерас. А, тука, мама ти мършева. Ай, педерашче, не ми използвай хак да не ти ба майката. Ай, са... да, то с хак и баба може, педерас. Добре, V-Box. Това беше от мен, аз бях Дуплекс. И в този клип ви показвам на CS06 какви смотани хакери има. Ето го, педерашчето, спид хака, ето вижте. Ей, убиха го. И това беше от мен. До виждане!